Конференция за бъдещето на Европа. Нашият принос. Радио Благоевград организира среща-дискусия. Темата. Възможности за образование на младите хора. Датата. 25 януари. Часът. 10. Мястото. Голямото концертно студио на Радио Благоевград. Участието. Присъствено или чрез платформата Zoom. Дискусията ще се излъчва пряко на Facebook страницата на медията ни. Събитието е в рамките на проекта на Българското национално радио «Нашата Европа». Информация в подсайта на проекта, както и в социалните ни мрежи. Включи се в дебата за бъдещето на Европа, защото това е нашата Европа. И всяко мнение има значение. Здравейте, уважаеми зрители, в Facebook страницата на Радио Благоевград. Здравейте, уважаеми гости, тук в студиото, музикалното студио на Радио Благоевград. Добре дошли, ви казвам и ви посрещам в едно много интересно, смятам, и ползотворно събитие, което започва в този момент и което ще продължи в следващите минути. Аз съм Давид Калпачки, вашият модератор, този, който ще ви напътства в днешното начинание, а то е много просто. Ще проведем една дискусия, която е по проекта «Нашата Европа». Това е проект на Българското национално радио и, разбира се, подкрепен от Европейския парламент, който проект кореспондира с една много интересна общоевропейска инициатива, която се нарича «Конференция за бъдещето на Европа». Това е една инициатива, която мнозина определиха като безпрецедентна и има за цел да накара всеки един гражданин на Европейския съюз да даде своите предложения и своите виждания и своите идеи за това в каква Европа иска да живее, в каква Европа иска да работи и съответно да получава своето образование. Наистина не е правено такова мащабно допитване до момента. Още няколко думи за конференцията на бъдещето на Европа. Може би се питате как тези идеи всъщност ще достигнат до европейските институции. За целта бе създадена една многоезична цифрова платформа, в която с много проста регистрация, буквално отнема минутки, всеки един от вас може да влезе в тази платформа и да направи своето предложение, да опише своята идея, било то по-подробно или пък в по-кратка форма, като заявката на Европейската комисия и на институциите в Европейския съюз е, че тези идеи няма да бъдат глас в пустиня. Тоест, всяко едно нещо, което бъде написано от вас, от гражданите на Европейския съюз, ще бъде чуто. И това е наистина много важно. А проекта «Нашата Европа», казах, че кореспондира към общоевропейската инициатива за конференцията за бъдещето на Европа, защото идеите, които се родят по време на дискусиите, също ще бъдат поместени в тази платформа и вашите гласове ще бъдат чути. Това е «Нашата Европа» и всяко мнение има значение. Позволихме си да изведем това като слоган на днешната конференция. Отново казваме темата на събитието, образованието и възможностите, които Европейския съюз дава на младите хора в сферата на образованието. От вас, скъпи гости тук, които присъствате в концертното студио на Радио Благоевград, както и от нашите уважаеми гости, които са в дигитална среда, конференцията е хибридна, очаквам идеи. И отново, както казах на някои от вас в предварителни разговори, няма лоша идея. Всяка идея, след като е формулирана, след като е изказана, е хубава идея. Посрещаме още гости, които влизат в студиото. Разбира се, ще бъдат настанени на отреденото за това място. Сега, време е да споменем участниците. Аз съм си приготвил списък, за да не изпуснем. Някой започваме с нашите, можем да кажем, специални гости. Това са двама български евродепутати, които приеха с удоволствие да се включат в днешната дискусия. Господин Андрей Новаков, евродепутат от ГЕРБ НП, и госпожа Цветелина Пенкова, евродепутат от групата на Прогресивния алианс на социалистите и демократите. Виждате ги, те са на видеостената, така да се каже, правим своеобразен телемост с Брюксел. Здравейте! Микрофонът обаче за момента им е заглушен. Сега още присъстващи от Националната хуманитарна гимназия Свети Свети Кирил и Методий в Благоевград имаме присъствие Виктор Логодашки и Петя Левонлиева. Те са ученици от Националната хуманитарна гимназия и, разбира се, техният преподавател господин Николай Кукулев. Здравейте! Добре дошли. Имаме гости от средно училище братя Петър и Иван Каназиреви в град Разлог. Това са госпожа Росица Тумпева, която е директор на училището, Соня Крънчева, заместник директор, и учениците Елена Бонкова, Петя Иванова, Борислав Джолев и Кристиан Андреев. Здравейте и добре дошли и на вас.
Тук е момента да споменем, че двете училища, които споменах, и Националната хуманитарна гимназия и Средно училище братя Петър и Иван Каназиреви в Разлог, са училища посланници на Европейския парламент. Така че със сигурност ще има какво да ни кажат в днешната дискусия. От детския парламент казвам добре дошли на Симона Велева, която е заместник-председател на детския парламент в Благоевград, както и на Мартин Станоев, който също ще участва в дискусията от дигитална среда. Имаме представители и на Югозападния университет в Благоевград, Югозападен университет на Неофит Рилски. Това е Станислав Грозданов, който е координатор в университета по програма Еразъм. Добре дошъл. И студентите Симона Смилянска, която е четвърти курс бизнес менеджмент, и едно много интересно колоритно участие в лицето на Идеал Дая, който е студент от университета в град Айдън, Турция. Специалността му е международни отношения, а пък учи тук в Югозападния университет по програма Еразъм. Отново добре дошли на всички. Сега, да започнем днешната дискусия, като дадем, разбира се, думата на евродепутатите, госпожа Цветелина Пенкова от Прогресивния алианс на социалистите и демократите. Няколко думи така встъпителни, госпожо Пенкова, може би в посока на това, защо е важно да се провеждат подобен тип събития и, разбира се, конференцията за бъдещето на Европа. Добро утро! Добро утро на вас и на всички участници. Господин Капачки, първо ще се обърна към вас. Искам да ви благодаря за организацията на това събитие. Такъв тип дискусии са изключително важни. Простата причина е, че когато говорим за политики, за стратегии, за инициативи, за бъдещи приоритети, най-така правилният за мен вариант е наистина да се допитваме до хората, които биха били най-силно засегнати. Т.е. за нас днешната среща с ученици ще бъде изключително полезна, за да чуем наистина те какво очакват. И какво ние можем да направим и като български представители в Европейския парламент, и разбира се с инструментите и лостовете, които имаме в институцията, която представляваме тук. Така, вие много правилно описахте и дадохте насоки по отношение на целта и идеята на цялата конференция за бъдещето на Европа. Идеята е европейските граждани да споделят своите предложения най-вече, но и критики за начинът, по който до момента се развива Съюза и съответно политиките, така наречени, на бъдещето. Предполагам, не случайно сте избрали темата с образованието, защото може би това е най-необходимата ни политика на бъдещето. Аз ще се опитам да начертая няколко основни аспекта, които коментираме в сферата на образованието и най-вече в областта на професионалното образование и обучение, които за мен са важни, и те са включени в така наречените дългосрочни стратегии на Европейския съюз в тази област. Тук говорим за стратегии, защото образованието само по себе си е прерогатив на всяка една от държавите членки, и европейските институции имат по-скоро спомагаща, отколкото водеща роля в тази област. Така, няколко ключови аспекта, които в момента са важни за нас, са насърчаване на така нареченото образование през целия живот. Това означава подпомагане и създаване на условия за допълнителна квалификация на младите хора и на хората, които вече са в различни стадии на тяхното професионално развитие, за да гарантираме, че всеки един от нас и всеки един от тях има необходимите умения, за да бъде конкурентно способен както в академичния свят, така и на пазара на труда. Тоест, това е един от основните аспекти, които в момента са ключови в нашите дискусии, как да го направим, какъв тип финансиране да предоставим, в каква посока трябва да са тези допълнителни квалификации. И второто ключово нещо, което е доста силен акцент, е развитието на умения и по-силната практична насоченост на образователната система в Европа. Тук се забелязва една доста сериозна разлика, ако направим сравнение между европейската образователна система и, например, англосаксонската, която е доста по-практично ориентирана в много аспекти на образователните си модули. Тоест, в Европа е необходимо да положим малко повече усилия, защото теоретичната база е необходима. Често се случва, че нашите младежи, ученици и студенти
не са натрупали достатъчно практичен опит, докато са били по различните стълби на тяхното академично развитие. И тук от една страна е важно адаптиране и обновяване на образователните модули и програми, но от друга страна за мен е важно и активното включване на бизнеса, на индустрията, на иновативните компании, които биха могли да участват в образователните процеси, като по този начин дават ясна индикация на нашите академични институции в каква сфера са уменията, които ще са необходими на тези млади хора, когато те вече отидат на пазара на труда. Тоест, тук говорим и за допълнителни практични лекции, които биха могли да бъдат предоставени от страна на корпоративния сектор, които освен допълнителни умения и насоки за практичните нужди, които те имат, могат да предоставят и възможности за стажове и практики по време на образованието. Това са така модели, които се наблюдават в други държави, за жалост предимно извън Европейския съюз, но аз не виждам пречка да можем да се справим и да не можем да приложим такъв тип практики и модели и в рамките на Съюза, разбира се, в рамките на България. Защото всички говорим за новите тенденции, за развитието в технологиите, за зеления преход. Но тук чистия и простия въпрос е, ако всички тези промени се случат и говорим за един изцяло нов икономически модел на развитие на целия Европейски съюз и за едни нови професии за бъдещето, за които трябва да бъдем подготвени. Мисля, че си позволих да говоря прекалено много, но се надявам, че начертах така няколко интересни аспекта за бъдещата дискусия и за предложения от нашите по-млади участници в днешната дискусия. Благодаря ви. Благодаря ви и аз, госпожо Пенкова. Чухме няколко наистина интересни предложения. Сега ще дадем думата на другия наш гост от Европарламента в Брюксел. Това е българският евродепутат Андрей Новаков от групата на ГЕРБ ЕНП. Господин Новаков, здравейте! Мога да ви кажа добре дошъл в Радио Благоевград, една медия, която всички знаем, че ви е много на сърце. Здравейте! На първо място искам да ви честитя с празника на българското радио. А след като стои в концертното студио на Радио Благоевград, това е и ваш празник. А включително на вас, господин Калпачки, на всички хора, които обичат радиото в България или са негови служители под една или друга форма. Вие се доказахте като една от много малкото медии в региона, в която хората наистина вярват и имат доверие за степен, в която да могат да си сформират мнение само заради това, че новината е дошла от там. За мен мястото, на което сте вие, е много скъпо, защото първото ми медийно участие въобще в живота беше в Радио Благоевград. Предаването беше събитие и личности, а малко след това бях и в едно студентско предаване, което двама от радиоводещите в радиото тогава организираха. Това беше тогава Елеонора Тропанкова и Снежина Цветанова. Да, точно така. Цветанова. И спомням си, че първите ми крачки оказаха огромно влияние върху мен. Радио Благоевград от тогава е навсякъде с мен, когато имам телевизионни участия, радио участия, защото беше невероятен опит. Такива събития са предизвикателство за мен не за друго, защото съм свикнал, когато участвам някъде, сигурен съм, че това и за колегата Пенкова е така, да ме представят като един от най-младите евродепутати. Миналия мандат бях най-младия, а в такава среда съм далеч от това да бъда най-младия, но въпреки това мисля, че е нещо, с което трябва да свиквам. Избрали сте хубава тема. Програма Еразъм е тази, която е с доста увеличен бюджет. Призовавам всички, които в момента гледат, слушат или са на място в залата, да проучат нейните възможности и да могат да се възползват, защото в момента моето поколение, тези родени в края на 80-те, началото на 90-те, е първото Еразъм поколение. Първото, което е могло да пътува, да се възползва и вече се е реализирало благодарение на нея. Тя се доказа като най-разпознаваемата програма на Европейския съюз. От тая гледна точка е една от най-успешните. И тук искам да кажа, че имаме български принос. Защото когато застъпих в парламента през 2015,
се събрахме с екипа и си казахме какво можем да допринесем ние. Тогава бях на 26 години и разбира се, първото, с което се заех, беше младежки политики и образование. Оказва се, че програма Еразъм има едно подразделение, което се казва Еразъм за млади предприемачи. Тя инвестира в млади хора, които имат идея как да правят бизнес, как да правят предприемачество. И както ние българите добре знаем, че занаят не се учи, той се краде, тази програма плаща билета, стипендията и осигурява престой в голяма фирма, която е в твоята сфера. Така че ти да можеш да вземеш най-доброто от нея, най-добрата практика и да можеш като се върнеш да я приложиш и да си конкурентен. Да разкриеш едно, две, три, пет, дай Боже, много повече работни места. Обаче тази програма имаше един недостатък. Тя работеше само в рамките на Европейския съюз и отчасти източното партньорство. Украина, Грузия и прочее. Оказа се обаче, че с едно предложение, което направихме, създадохме първата българска програма на Европейския съюз, която се казва Алеко, на името на Алеко Константинов, и надгради програма за млади предприемачи и започна да изпраща хора в Израел, Сингапур и Съединените американски щати. Направихме световна. Започнаха да се възползват хора, които благодарение на нея могат да пътуват в щатите, в Сингапур, които са едни от най-добре развитите икономически държави, да се учат на бизнес и да се връщат в Европа, в България и да прилагат наученото тук. С това искам да ви кажа, че без значение дали си завършил в Благоевград или в Харвард, имаш равен шанс да се напрегнеш, да дадеш най-доброто от себе си и да оставиш нещо. Откакто има интернет, няма малки и големи населени места. Искам да ви вдъхна кураж, да се борите, да стъпвате самочувствие, дръпнете раменете назад, изправете си гърба и действайте смело, защото възможностите вас чакат. Благодаря ви. Господин Андрей Бабаков, един допълнителен въпрос. Вие се занимавате с един ресор в Европарламента в момента, който може би се стори скучен на нашите млади присъстващи гости, именно парите, общо взето на Съюза, бюджета. Има ли пари за образование? Вие споменахте в началото така финансовите средства, които са увеличени за програма Еразъм. И ако да, съответно, има ли воля за наистина някаква промяна в образованието в Европейския съюз, да се възползваме, както се казва, чрез тези средства да сътворим идеите си? Първо трябва да кажем, че госпожа Пенкова беше права. Образованието е национална политика. Всяка държава може да си определя учебните програми, учебните срокове, изпити, критерии и всичко останало. Но, и това е много важно, но, имаме какво да направим и този програм е точно като Еразъм. Пари има и те са почти двойно повече, отколкото имахме в предния мандат. Това означава, че сега просто трябва да отидем и да се възползваме от тях. Доколкото знам, Югозападния университет е част от програма Еразъм, има училища в Благоевград, които също участват в нея. Просто бъдете активни. И тук можем да направим нещо и то е, че Европейския съюз трябва да признава дипломите еднакво бързо и с еднакви стандарти в цяла Европа. Ако си завършил в Благоевград, искаш да работиш в Германия, трябва да имаш ясни критерии и максимално установени цени на тази услуга да бъдат легализирани, преведени и признати. Същото и обратно. За младите българи, които са завършили в чужбина, трябва да имаме ясни критерии, по които тези дипломи да бъдат признати. Знам за проблем в рамките на включително на българските университети, които работят по Еразъм, не се признават изпити на българи, които са изкарали период някакъв с един семестър или два по Еразъм в чужбина. Това нещо трябва незабавно да се махне и аз знам, че това е до голяма степен от оперативната самостоятелност на университетите. Към всички преподаватели, които в момента гледат, насърчавайте вашите студенти да пътуват и бъдете гъвкави по отношение на това как след това се признават часовете, които са положени навън. Така кратичко, да, пари има, те са повече от колкото имахме, това е защото програмата е успешна, само трябва да се възползваме от тях. Благодаря ви. За сега ще ви оставим на страна, за да можете да чуете, разбира се, и онова, което ще кажат нашите гости тук в студиото. Разбира се, ако ви хрумнат въпроси към учениците и студентите, сте добре дошли да ги зададете, както и обратното. Ако имате въпроси към нашите гости, евродепутатите,
Цветелина Пенкова и Андрей Новаков. Не се притеснявайте да ги зададете. Тук сме равни. Независимо дали сме от Брюксел, дали сме от Разлог или Благоевград, в момента нашата цел е простичка. Да дадем своите предложения, своите критики, своите идеи за развитието на образованието, както средно, така и висше. Може би абсолютно естествен следващ събеседник от дискусията е Станислав Грозданов от Югозападния университет. Станислав, стана дума, господин Новаков, госпожа Пенкова споменаха Еразъм. Вие сте координатор по програмата към Югозападния университет. Сега ще си позволя да ви дам един микрофон, чрез който нашите гости днес ще могат да говорят. На мен само да включим микрофона. Работи вече. Добре, да. Така, Еразъм плюс, първо, какъв е интереса на база на вашите наблюдения? Координатор вече няколко години по проекта. Интересуват ли се студентите? Така ще господин Новаков правилно отбелязва. Нашия университет е част от програмата от далечната 2001 година. Вече 20 години работим по програмата. Годишно изпращаме между 150 и 200 студенти и преподаватели в чужбина с цел обучение, работа и преподаване. Интересът е голям и това е, може би, най-разпознаваемата програма в нашия университет. Постоянно имаме запитвания от студенти, от преподаватели за това какви възможности имат по програмата. И какви са възможностите? Нека да ги кажем. Тук имаме ученици, на които може би предстои някой ден да пътуват много. Да, ние сме се радвали тези ученици да станат и наши студенти. Имат възможност да се обучават една година в чужбина или да работят в чужбина, а преподавателите могат да преподават и да се обучават. Споменахме това, че днес трябва да дадем идеите си и съответно критики от някакви конструктивни предложения. Има ли в каква посока да се гради Erasmus Plus според вас? Определено има да, в каква посока и както госпожа Пенкова правилно отбелязва, Европейския съюз нашите студенти ученици остават в практическата среда. Една от идеите е, че трябва да се засилят практиките по програма Erasmus Plus и не само това, университетите отдавна вече не са самостоятелни, те не оказват местно, локално влияние. По програма Erasmus Plus имаме възможност за създаване на транснационални алианси на университетите по схемата на господин Макрон, на европейските университети. Мисля, че това е бъдещето на висшето образование в Европа, създаване на транснационални алианси, където студентите учат повече практически опит, как придобият и неща, които не са само теория. И големите университети трябва да помагат на по-малките, да споделят своята инфраструктура, научна или образователна, за да може студентите на Европа да се забързат с своето развитие и да се учим от по-големите и от по-добрите. Така че работата в рамките на тази инициатива е важна за нашите университети. По време на работата си срещали ли сте онова, за което господин Маваков спомена, проблеми с признаването на дипломите? С признаването на дипломите не, но с признаване на периоди на обучение в чужбина и взети изпити кредити сме срещали изключително рядко, но го имало като момент. Опитваме се максимално да предаваме бързо и лесно кредит на нашите студенти. Почти автоматично се случва процеса, но да, през годините го имало, което е нормално. Именно за това е важно учебните програми да бъдат синхронизирани с европейските, за да може да се избегне подобен проблем. Сега тук в концертното студио на Радио Благоевград присъстват студенти, които са част от програмата Erasmus. Да дадем думата на Симона Смилянска, която е четвърти курс бизнес менеджмент. Доколкото разбрах, Симона, буквално преди дни сте се завърнала от Умен. Здравейте, да, преди няколко дни се върнах от Турция. Бях на Erasmus в града Демизли, а покажа университет. Какви са наблюденията от образователната система там, образователната система тук, може би да направим съпоставка? Ох, прекрасни. Може да кажа, все още имам, все още съм под възбудение от това как си преминах там. За едукацията, нивото на едукацията е наистина голямо. Прекрасно, съпоставение. От тук може да кажем, че както и тук, така и там няма никаква разлика помежду локалните студенти и интернационалните студенти.
всички да може да си изкажат мненията, настъпи и лично, как да се подобри начина. Какви са твоите предложения, позволявам си да говоря на ти, Симона, в сферата на висшето образование? Според теб, формирай няколко тези, какво трябва да се промени, какво в момента не достига на нашата образователна система, що се касае на висшето образование? Според мен и лично мое мнение е, че трябва да се наведат повече, като се преподава и лично, да има повече примери от реалната работна среда, с които самите студенти, може и ученици също така да се доближат и да имат много по-ясна представа какво ще се в бъдеще. И правейки съпоставки, сега ще направим със сигурност една много интересна, тъй като ще дадем думата на още един студент, който е тук в студиото. Това е Идеал Тая, надявам се да произнасям правилно името. Първо, може би, накратко да се представите. Hello everyone. Thank you very much for this event. And my name is Ideal Edo. I'm Ethiopian. Yeah, I came from Turkey. I study in Turkey. Уча висшето си образование в Турция. От колко време си в България, в Югозападния университет? How long? For 9 months. 9 месеца вече съм в България. Това е достатъчно време според мен, за да добиеш представа за образователната ни система. Какво ти прави впечатление, когато за първи път дойде, когато позна методиките на ученето в Югозападния университет? Yeah, before I came here, I studied our research about Bulgaria, and I found it really interesting thesis in terms of culture, and people are so hospitable, so social, friendly. That's why their culture and their behavior is really similar to Turkish people, that's why I chose Bulgaria. Какво те мотивира да се включиш в програмата Erasmus? Well, I have a vision to travel and to have experiences in as you know, I study international relations and I want to have various experiences and skills. So that's why I participate in this program and I would like to thank my university, home university, Alhamdulillah University. And I would like to thank also this university for accepting me. Благодаря ти за участието. Сега ще дадем думата на още от нашите гости. До сега говорихме за висшето образование, за възможностите, които дава програмата Erasmus Plus. Чухте няколко предложения, но сега да преминем към онези хора, които ще бъдат след време студенти, на които ще им се отвори възможността да пътуват по програмата Erasmus, да се запознават с нови култури, разбира се, с образователните системи на други европейски страни. Ще дадем думата на нашите гости от Слоп, от Средно училище Петър и Иван Каназиреви, а може би госпожа Росица Тумбева, която е директор на учебното заведение, с няколко думи. Вие сте училище посланник на Европейския парламент. Здравейте, добре дошли. Добър ден на всички. Първо искам да ви поздравя с вашия празник и да ви благодарим, че сме гости днес в вашето студио, защото това е изключително важно, особено за нашите ученици, за първи път са тук. И това им дава една възможност да изкажат своето мнение, своите виждания, защото всички ние, учителите, се стараем да им помогнем, особено в средното образование е стартовата права, в която те трупат опит, знания, които след това те ще покажат, като продължат своето образование. Горди сме, че нашето училище имаме младши и старши посланници на Европейския парламент. Затова да благодарим на госпожата, която ги ръководи, госпожа Саня Кръмчева, а и на всички ученици, които бяха избрани като младши посланици. Повярвайте ми, имат възможности. Най-важното е, че имат смелост да изказват своите идеи и да ги защитават. Ще имаме възможността да ги чуем. Нека обаче госпожо Кръмчева да обясним на присъстващите тук, както и на нашите зрители в Facebook и съответно в платформата Zoom. Какво означава старши посланник на Европейския парламент и въобще училище посланник на тази институция европейска? Добър ден. Аз като един учител по история, както ние с господин Давид Кълбачев се познаваме вече години наред работи, искам да ви кажа, че наистина и образованието има нужда от еволюция, както ние сме установили в историята.
И като дългогодишен преподавател, наистина виждам във всяко едно училище идеята на учителите, това училище да се разкърши, да тръгне по нов начин на развитие и по нов начин да предоставя възможност на учениците и те да учат и да мислят. Ние сме изключително доволни от това, че тази година сме избрани към 10-те училища в България да бъдем училища посланници на Европейския парламент. Успяхме да изберем 20 много активни, много добри ученици, които имат страшно интересни идеи. Те са изключително креативни. И ние, заедно с госпожа Лиляна Джолева, като старши посланници, да бъдем техни модератори, техни, как да кажа, един вид модел, роля на това, как трябва да се случват новостите и как трябва да бъде развито нашето училище. В рамките на тези 2-3 месеца, в които ние наистина много активно работим в училище, трябва да ви кажа, че това нещо повлияло не само на останалите ученици, но и на самите колеги. Чувства се една много добра, по-различна атмосфера, да не говорим за новия кът, който така благодарение с ръководството на училището успяхме да сътворим. Но място, където учениците наистина се спират, разглеждат, четат, дори в междучасията, всъщност те вече натрупват някакви нови знания и умения. Старшият посланник наистина е човека, който трябва да даде пътя на учениците, но да следи отстрани и само да им дава напътствия, за да види как те мислят, как те натрупват информация и да ги карат да мислят и критически и да бъдат много креативни. Благодаря ви. Споменахте така, че бликат, образно казано, от идеи вашите ученици, затова да им дадем думата, за да споделят част от своите виждания по отношение на образователния процес в страната. Ще изброя имената на учениците. Това са Елена Бонкова, Петя Иванова, Борислав Джолев и Кристиан Андреев. По ваш избор, уважаеми ученици, изберете си кой от вас да се включи в дискусията с своите виждания и позиции. Здравейте, искам да дам няколко предложения за образованието тук в България. Най-вече искам да обърна внимание към избирането на професията 12 клас. Затова според мен ще бъде добре да се организират инициативи за подпомагането на ученици, които си нямат представа какво ще учат 12 клас, защото това е една голяма стъпка към личността на човека. И смятам, че разговори с учители и с по-възрастни хора ще им подпомогне кой да изберат да учат. При теб как стои този въпрос и кой клас си? Аз съм в 11, обаче още не съм много сигурна какво ще уча. Все пак набелязала ли си своя път? Еми, гордо. Гордо, можеш ли да го споделиш с аудиторията? Еми, в смисъл, още се чудя или нещо свързано с биология, химия или математика. Но според теб една такава форма на консултация, на кариерно ориентиране би ти помогнало. Това как? Да. И трябва да се имплементира. Да, обаче да е малко по-дълго. По какъв начин? Учебен час или пък някакви извънкласни? Извънкласни дейности. Добре, да дадем думата и на твоите съученици, кой още иска да ни сподели нещо. Здравейте. Аз искам да споделя също някакви идеи, свързани с образованието. Примерно, както в университетите, така и в училищата, да се въведат някакви различни практически дейности, да не е само суха материя, ами и ние също учениците да излезем извън класните стаи и да ни да бъдем да се срещнем в действителността. Също така, както аз обичам спорта, тренирам, може би е хубаво в училищата да се въведат някакви училищни отбори, както в чужбина, и да се наблегне на спорта, тъй като мисля, че е важно за здравето и за децата. Повече спорт в училище и повече практика. Около това сякаш се обединихме в днешната дискусия. Чухме го и от уважаемите ни гости евродепутати, и от представителите на Югозападния университет и на от средните училища. Сякаш наистина всички вие имате нужда от повече практика, нали така? Можем да заключим по този начин. Господин Новаков, госпожо Пенкова, отново към вас, преди да дам думата и на останалите наши гости тук в студиото. Изхождайки от тази теза, която развихме преди малко, за повече практически занимания, не толкова теоретично, какви граждани ще иска да образова Европейския съюз от тук нататък?
този американският тип, който може да знае две неща и знае и ги прави перфектно, учил е за тях и съответно изпълнява задълженията си отлично, или онзи по-енциклопедичният тип знания, да знаеш широк спектър от сфери и съответно познание какви граждани ще искат да образова Европа от тук нататък според вас. Госпожо Пенкова, господин Добаков. Аз ще се въздържа от това рязко разграничаване между хора с доста по-широки познания или тясно специализирани. Вие попитахте какви граждани ще искат да развива Европа. За мен историческата и така културна тежест на Европа никога няма да ни позволи да бъдем прекалено тясно специализирани, без да имаме така по-широк и по-критичен, като критичен го казвам, най-позитивния смисъл на думата, поглед върху света. Тоест аз съм далеч от мисълта, че ние ще можем да избягаме или изцяло от такава степен да променим нашата образователна система, че да липсват си на базови познания, защото в другия пример, който вие дадохте, е по-скоро в тази посока. Това, което чух от всички млади хора, всъщност в голяма степен наистина се припокрива и с нещата, които споменахме в нашите въведения по един или друг начин с господин Новаков, т.е. с много конкретни примери. Аз го описах така в по-широкия му мащаб, това, което се опитваме да направим, но наистина липсата на развитието на практически умения в нашата образователна система трябва да бъде решено. Не ми харесаха някои от наистина предложенията, които ако трябва да ги обобщя, и Симона каза примери от реалния живот. Така колегите от Разлог, те не се представиха кое предложение изведе, така че ще ми извините. Например, избирането, помощ, подпомагане на избиране за професия след 12 клас или така нареченото кариерно развитие. Аз пак давам примера с англосаксонската система, защото, например, университетите и гимназиите всъщност в Съединените щати, знам, че те имат тях има така наречените центрове за кариерно развитие. Значи това е практика, която се прилага и в определени училища и висши учебни заведения в нашата страна, но не навсякъде. И такъв тип всъщност разговори и насоки са доста полезни, но пак наблягам, защото така двойката от Разлог, извинявам се, не разбрах дали беше Елена или Петя, която даде това предложение. Но тя спомена разговори с учители, с преподаватели. Аз пак наблягам на това, което казах в началото. Според мен трябва да ангажираме наистина много силно и корпоративния сектор. Защото за да разберете в какво се корени същината на вашата работа и професионално развитие, вие трябва да говорите с хората, които са ангажирани в съответния сектор. И според мен тук можем да работим много в тази посока. В България има примери, в които има сериозна ангажираност, поне в висшите учебни заведения, с технологичния и IT сектора. Това със сигурност са практики, които вече се прилагат. Но по никакъв начин не пречи да стимулираме или да се опитаме да го направим и в други аспекти, основно и на гимназиално ниво, а не само в висшите учебни заведения. Така, по отношение на финансиране, вие изброихте наистина основната програма Еразъм, Еразъм плюс, която подпомага обмена на идеи между студенти и ученици. Друго нещо, което е важно да се спомене, е Хоризонт Европа, която е основно насочена към научната дейност. Това също е програма, която е в ресора на българския комисар в Европейската комисия Мария Габриел. Тя се занимава основно с тези дейности. Има много програми, които традиционно и в момента са били насочени в сферата на образованието и на професионалното развитие. Само тук ще направя един друг акцент. Предполагам, сте чували или прегледно много се говори като следък за общия европейски дълг и за средствата, които Европейския съюз предоставя на държавите членки за справяне с кризата и за така едно бъдещо възстановяване. Споменавам го, защото има доста сериозен залегнала част в този пакет от средства, които трябва да са насочени именно към преквалификация и подпомагане на добиване на допълнителни умения.
Тоест, във всички аспекти вече от тук нататък, на каквито и да са били програми европейско финансирани, дори те да не са ясно насочени към или асоциирани с сферата на образование, се залага на необходимостта от добиване на тези допълнителни практически умения. По простата причина, че светът, в който живеем и дори потигнат от COVID-кризата, се развиваше с толкова динамични темпове, че в момента имаме един много променен и много нов трудов пазар, който изисква и нови умения. Тоест, позволих се да направя само препратка, за да видите, че ние се опитваме и с бюджетните средства, за които вие задавате конкретен въпрос, да стимулираме по всякакъв начин това образование през целия живот в всичките му така, форми, не само насочено към така, студенти и ученици, но и към хора, които вече са започнали своя професионален път. Ще се опитаме да даваме повече информация, да ги следим и където е възможно, както много добър пример, който господин Новаков даде по отношение на аспекти, в които не винаги всичко е правилно заложено от страна на регулациите и където можем да помагаме с предоставяне на допълнителни възможности, защото пример, който той даде за натрупване на допълнителни практически умения от държави като Сингапур и Съединените щати, е едно наистина сериозно надграждане, което би било по-трудно да се постигне в някои европейски държави. Тоест аз мисля, че имам също да дадем заявка, че където може да се разчита на нас, да чуваме вашите предложения, където ние самите видим възможности за подобрение да ги правим от тук нататък. Но практическият аспект е нещо, с което започвам и с което ще завърша, за да бъдем ние наистина добри, както на пазарната, така и в академичния свят. И като казвам добри, казвам, че традиционно европейските и българските студенти са били наистина едни от водещите личности за технологичния напредък в целия свят, за да можем да задържим тази репутация и да продължим да бъдем от най-добрите, ние няма как да го направим без силно залягане на практичните умения във всички етапи на образователната ни академична система. Господин Новаков, присъединявате ли се към това заключение на госпожа Пенкова? И връщайки ви пак към моя въпрос по отношение на профила, тип образование, което ще трябва да да, на Европейския съюз на гражданите си. Да, в едно право, Шопенко, както и вие добре казахте, не е задължително да се чертаят граници, трябва да имаме енциклопедични знания или практически насочени. И въпреки това, моята лична позиция е, че ако трябва да се избира, то не е винаги задължително това да се случи, но ако трябва да избираш да знаеш колко е висок 8-я по височина връх в България, или да знаеш как да си напишеш CV-то, за да не имат работа, може би бих отделил колкото внимание и на това да знаеш колко е висок 8-я по височина връх в България, толкова и да можеш да седнеш да напишеш добро CV, с което да се вземат на работа. Аз трябва да призная, първо, нямам самочувствие да седна да раздавам акъл на хората, които гледат и слушат в момента как да си живеят животки и да подходят така, че да бъдат успешни, но мога да кажа това, което направих аз, понеже трябва да призная, че ми беше ми тясно по време на лекциите. Усеща, че това не е достатъчно, което получавам и мога много повече, за да мога да се справя по-добре в живота си. Тогава времената бяха такива, 2006-2007-2008 година, че благодарение и на социалната стипендия, която получавах и на тази за успех, може да си позволя извън класни дейности. Но тогава в Югозападния университет имаше студентски парламент. Имаше студентски вестник. Радвам се, че получих доверието тогава да стане и председател на студентския парламент и да стана главен редактор на вестник. Но това беше съвсем отделно от лекциите, съвсем отделно от упражненията. Затова призвавам участниците тук да потърсите и нещо повече. Тествайте, пробвайте кое е вашето, харесайте си организация, следете процесите, които текат в държавата, вижте къде може да се ориентирате така, че да се възползвате от едно или друго нещо и тогава вижте кои знания ви трябва да станете по-добри. Защото истината е, че светът, в който живеем, конкуренцията, която е срещу нас, живеем в йерархия, която е безобразно отвесна. И когато живеете в по-голям град, като Благоевград, дори да сте, представете си, едно на 10 000 с толкова много талант, означава, че в Благоевград има поне още 10 като вас.
Това означава, че постоянно трябва да се развивате, постоянно трябва да инвестирате в себе си и ако видите, че не е достатъчно това, което получавате, чисто енциклопедичните знания, които могат да са прекрасни в лекциите, идете питайте за стаж, дори да е неплатен, пробвайте се, дайте от вас повече. Вижте някой НПО, който помага на хора като вас. Вижте център за кариерно ориентиране. Питайте за компания, която си търси хора, които няма да работят по часово или нещо друго. Пробвайте. Вече не се конкурирате само с хората от вашия университет. Не се конкурирате само с хората от вашата държава. Живеем в свят, в континент, в който само с лична карта отиваш и почваш да работиш на 2000 км от Благоевград, започваш да работиш в Брюксел. И там трябва да се конкурираш с хора, които говорят 23 езика, различни, идват от 27 държави, което означава, че трябва да изискваш много повече от теб самия. И не дейте да търсите оправдание в системата, в преподавателите или в нещо друго. Поемете отговорност за това нещо, инвестирайте в себе си, има много възможности. Пълно е с примери на хора, които са тръгнали от по-малки градчета от разлог, и са стигали много далеч. И аз виждам, че и образованието, средното, особено има много добро движение в тази посока. Една от гимназиите в Разлог, професионалната гимназия, мисля, че по селско стопанство, целият първи етаж е пълен с тренажори. Пълно е с модели на машини, с които те трябва да работят. Двор е пълен с абсолютно реални машини, с които те ще се наложи да ги управляват и да ги разбират, с полигон на изцяло реновиране, което е много добър пример за това как на първият етаж учиш практиката, но на вторият се качваш да учиш за биология и за агрономство. Двете върват ръка за ръка и не е задължително да се изключва едното спрямо другото. Благодаря ви за позицията. Сега да се върнем към гостите в студиото. Споменахме Разлог, да продължим с учениците от средно училище братя Петър и Иван Каназирави, защото знам, че те имат точни идеи, след което ще дадем думата, разбира се, и на Националната хуманитарна гимназия в Благоевград и техните представители. Заповядай, имаш възможността да се представиш и съответно да споделиш това, което ти е на сърце, както се казва по темата за образование в днешната дискусия. Добър ден, първо да се представя, аз съм Кристиан Андреев и учен в Добрайте Петър и Иван Каназирави, град Разлог. Аз подкрепвам темата на Елена, където трябва да имаме извънкласни дейности за профилиращия предмет, който искаме да изучаваме и да завършим. Стигна се до разговор с приятели, ми зададоха въпроса ти в България ли ще учиш, защо не в чужбина? И аз, тези дни почнах да търся, аз съм в момента в 9 клас и казвам, все още е рано, но аз не усетих кога мина 8 клас и сега ще се шмугне времето, ще стана 12 и трябва да мисля къде да отида. Разгледах университети в Лондон, в чужбина и видях, че ми трябват различни изпити, които трябва да навлегна, за да мина и да успея да влезна в даден университет. И според мен в даденото училище, което уча, би трябвало да има съвсем малка подготовка, да се подпомогне и след това да успеем да влезем в университета и да завършим успешно. Благодаря ти. Предай на твоя съученик микрофона, за да се включи в дискусията. С него имах възможността в предварителен разговор да очертая някои от неговите идеи, така че със сигурност ще бъдат интересни да ги чуете и вие. Здравейте, първо да се представя. Казвам се Бозислава, също съм 9 клас и уча в село Братя Петър и Иван Каназирави. Имам няколко идеи, които бих искал да споделя с всички вас, свързани с образователната система. Една от тях, която мисля, че би дала възможността на учениците да разпределят времето си за учене, е ако се намърят или напълно се премахнат всички изпитвания, разни тестове, 5 минутки, които учителите дават по време на годината. Но със сметка на това, в края на учебната година, както в 4, 7, 10 и 12 клас, да има външно оценяване, което да държи национални стандарти, в зависимост от класа, в който се намира
дадената личност. Може да бъде един или два пъти годишно, което ще даде ясна представа за това колко време е отделил ученика върху ученето. Втора идея, която имаме, е да може държавата да осигури повече средства за закупуването на различни технологични средства, като таблети, лаптопи, тъй като вече няколко години сме нати, така да кажа, с ОВС средата на обучение и все още има ученици, които не могат да си позволят някакво средство, за да участват в учебния процес, а и дори тази пандемия да отмине, мисля, че при използването на такива средства ще може да ни позволи да се отървем от книжните носители, за да може да наносим тези тежки раници всяка сутрин, тъй като не е толкова лесно, колкото изглежда. Разбира се, някои идеи се предприват, практика, казаха всичко колко е важно за нашето развитие. Разбира се, кариерното ориентиране. Мисля, че ще бъде добре даже да се въведе като предмет в училище, който предмет да не бъде 40 минути, както е уредено, ами може би един час в края на някой ден от седмицата да се правят различни срещи, които да ни дадат ясна представа какво да се занимаваме. Бих искал да има диференциране на учениците по това колко са мотивирани да учат или дали искат да учат, нали, да се занимават с дадена наука много повече от това, което училището би могло да им предостави и на една друга група ученици, които учат, но не го харесват чак толкова, не могат да се издържа много точно. Както Петя каза, повече спорт, все пак създадат е едно от най-важните неща. Друга идея, която звучи малко странно на пръв поглед, е тези домашни работи, но мисля, че на сметка на това премахване на тези домашни работи може да се удължи учебния ден с 2-3 часа, което едва ли би било толкова зле за нас, тъй като ако се удължи и учебния час, да речем до 1 час, ще може това да ни позволи в този 1 час учителят без изпитвания да предаде подробно урока и в останалата част от времето тази домашна работа с тези практически задачи да се усвои на място, без да има въпроси или ако има въпроси, те да могат лесно да се изяснят, за да може материалът да е усвоен и ако има изпити в края на всяка година, то те да се минат успешно и да има добри резултати. Благодаря ви много за изчерпателните идеи. Господин Николай Куполев, преподавател по история в Националната хуманитарна гимназия в Благоевград, ще помоля да връчиш микрофона на господин Куполев. Чухте, имахте възможността вече да чуете предложения конкретни и на ученици, и на гостите ни, уважаемите евродепутати. Така, вашият коментар по някои от тези идеи, последните, да няма домашни, как ви се строят всички тези неща, които чухте до момента? Ами, вижте сега, аз мисля, че този предложения са за една среща с министъра на образованието, не със евродепутатите, тъй като това е проблем, който касае нашата образователна система и мисля, че тя се концентрира на проблеми, които са предмет на това разговор, който е днес, именно как младите хора в цяла Европа да работят за своето сближаване на всички равнища, на ниво ученици, ниво университети, ниво други младежки инициативи, не дори да сектор. И в този смисъл са и нашите предложения, които след малко един от нашите ученици ще направи. Това, което мога да кажа, че ние сме вече от 4 години училище посланих на Европейския парламент. От 2008 година имаме ученически клуб Общество на знанието, който е европейски клуб, нали, се занимава основно с теми, свързани с Европейския съюз и евроинтеграцията. И трябва да кажем, че в тази посока има още много какво да правим. И като образователна система, и като, ако щете, като формиране на обществени нагласи, защото ние продължаваме да гледаме на Европейския съюз като само единствено като някакъв донор на средства. А всъщност Европейския съюз задава една система от ценности, която е важна, която ние трябва да развиваме и ние, включително българите и страните от Източна Европа, трябва и да разнообразяваме, защото все пак Европа не е само Западна Европа, онази, която е създала Европейския съюз.
А в днешно време това са и страните от Централна и Източна Европа, които имаме по-различна историческа съдба, имаме сякаш малко по-различна ценностна система и в бъдеще Европейския съюз, ако иска да съществува и да бъде един, трябва да направи много в тази посока. И трябва да се почне от малите хора, защото те са тези, в които е бъдещето и които в бъдеще ще управляват и своите държави, и европейските институции. Така че това е, което искам да кажа. Взимайки идея от това, което казахте вие, ми хрумва един въпрос и към вас, и към всеки един от присъстващите. Според вас трябва ли да се въведе, говорихме за предмет, да кажем, по кариерно ориентиране, било то в средното или пък в висшето образование, да има някакви часове, в които да се изучава, общо казано, устройството на Европейския съюз, институциите, правата на гражданите в общността, един вид гражданско образование, но в контекста на Европейския съюз. Микрофона е във вас, какво мислите? Да, аз понеже съм и преподавател по гражданско образование, да, има в учебните програми теми, свързани с Европейския съюз и в часовете по история има малко, но твърде недостатъчно. Изобщо обучението по гражданско образование в България е много ограничено. 2 години по 1 час седмично просто е нищо. Предвид на огромната нужда от практични знания, нали, на учениците, от такива граждански знания, защото излизайки от училище, те ще се сблъскват с една среда, в която се изискват много знания и умения, които те не получават в училище. Това е знания и умения, които не са свързани с конкретните учебни предмети и научни дисциплини, които се изучават. И там е местото на гражданското образование. Аз мисля, че в бъдеще, и това е нещо, което в някои европейски страни вече го има, където гражданското образование има много по-силен акцент в училищата и според мен и при нас трябва да се работи в тази посока. Останалите какво мислите? Имайте така свободата да вземете отношение, това е дискусия, да не забравяме формата. Вмъквам се отново, докато говорим по тази тема за кариерно ориентиране, има го и сега и веднага ще кажа по програма Подкрепа за успех, но тя е с ученици, 6-7 клас и по-точно с такива, които трудно се ориентират, а мнението ми е, че трябва да бъде към всички. Защото това е възрастта, когато на ученикът трябва да бъде подкрепен от учителя и насочен и от него, и от родителите. Има кариерно ориентиране и в 12-ти клас, което се извършва съвместно с Синдиката на българските учители и МОН, но за мен 12-ти клас пак е вече твърде късно. Те трябва да бъдат ориентирани или тяхната ориентация трябва да започне още в 10-ти клас. Трябва да се работи повече по тези проекти и ние работим по програма Еразъм, по няколко проекта, защото тогава учениците сравняват своето образование с образованието на своите връстници в другите държави. Сега пак има значение и какво е училището. Дали е средно училище, дали е професионална гимназия. От едното място те едва ли не излизат с професия, която след това трябва да започнат да я практикуват. А при нас получават знания, работим по STEM профили, където те след това трябва да продължат да се доразвиват и практически, а и да трупат още знания. Да дадем думата и на Станислав Грозданов от Югозападния университет. Спомена се няколко пъти кариерно ориентиране и разбира се ориентиране за това каква специалност да изберат завършващите средното си образование в университета. По твои наблюдения, ако контактуваш с студенти от години, имат ли нужда наистина 12-класниците от това нещо, за да изберат професията си или в Югозападния университет този проблем не стои, те идват вече избрали и твърдо решени, че това искат да бъде пътя им професионален и образователен? Лично моето мнение е, че младите хора се двумят. Повечето, които идват при нас, малко са тези, които знаят точно какво искат да учат. Избрали се, влизат като първа специалност и излизат като хора, които в бъдеще ще работят това, което учат. Но програма Еразъм им помага да открият себе си, да открият това какво искат да правят за напред, какво искат да работят. Ние работим, програма Еразъм ни дава възможност да каним представители на бизнеса. От това, за което стана въпроси и от евродепутата. Да. Имали сме лектори от чужбина, които формират реално бъдещите професии, професиите на бъдещето. И чрез допира на нашите студенти с реално работодателите, те откриват какво искат да направят за напред. Получават ценни съвети от
практикуващите работодатели. Да, благодаря ти. Ще дадем... Да, разбира се. Разбира се. Това е Мартин Станов, който е председател на Детски парламент в Благоевград. Той е един от участниците в днешната дискусия. Мартин, да, имаш думата. Благодаря, Давид. Здравей първо. За първи път така се включвам в днешната дискусия. Слушам, нали, става въпрос за кариерното ориентиране и развитие. Един от преподавателите каза 10-ти клас. Според мен 10-ти клас е вече късно. Аз в момента съм в 10-ти клас и знам какво искам. Но благодарение на хора отвън, които така, както се казва, подбутват каруцата от ляво от дясно, за да може да върви в пътя. Според мен кариерното ориентиране трябва да започне някъде още от периода 6-7 клас или влизането в гимназията. 8 клас, защото се получава след 4 клас, има момент, в който детето е било с един преподавател по всички предмети, влиза в 5 клас. Има множество различни преподаватели, от 10 предмета има 9 преподавател примерно. И то започва едно отбъркване и едно гонене за оценки, гонене за предмети и става тотален хаос. Според мен трябва да се насочи повече кариерно и да се добавят часове в образователната система, така че да може да се интегрират и да се покажат различните професии на учениците, но това трябва да започне по-драно и може би вече до 9-10 клас то да е изчистило своята идея за това с какво иска да се занимава. Разбира се, винаги ще има някаква въпросителна, но нали, за това сме хора да си задаваме най-вече основният ни въпрос, а именно защо. Така че според мен трябва да започне доста по-утрано. Благодаря ти за позицията. Мартин Станоев от Детския парламент, председател на тази организация. Тук е и заместник председателя Симона Велева. Да дадем думата и на теб, Симона. Здравей, добре дошла още веднъж. Здравейте, благодаря за поканата. Някои ме познават, други не. Казвам се Симона Велева и съм заместник председател на Детски парламент. Имах възможността да бъда и първият заместник младежки омбудсман на град Благоевград. В този период имах възможност да направя множество срещи с различни младежи, които както учат в нашите училища в град Благоевград, така и от областта. Аз съм в момента 12-ти клас в езикова гимназия. Уча немски и английски език. Решението да уча в чужбина го взех още в 8-ми клас, когато кандидатствах. Ще уча в Нидерландия, специалността е международен бизнес. Защо избрах именно тази страна? Може би един от водещите проблеми в нашето образование, че ние нямаме тази практическа насоченост, която ни предлага Нидерландия. Там се наблюдава една симбиоза между практическата насоченост и енциклопедичните знания, която може би е хубаво да се въведе и тук в нашите български училища, защото много от нас все още нямат ясна представа какво искат да правят и когато имат възможност да докоснат наистина до това какво се случва, тогава те биха могли да направят своя избор много по-лесно. Кариерното ориентиране е една добра идея, обаче в 10-ти клас може би наистина малко късно тя да се осъществи. Това би било наистина добре да се направи още на по-ранен етап. Преди кандидатстването в гимназия, както каза и Мартин Станоев, такова кариерно ориентиране имало в нашите средни училища в град Благоевград. Много често, особено в края на 7-ми клас, имаше различни организации, които идваха, ни изнасяха различни презентации, които ни представяха какви са нашите възможности, както за обучение в България, така и за обучение в чужбина. Много хора в момента се чудят защо да изберат чужбина и какво би им представила тя повече, отколкото в България. Както казах, от една страна това е практическата насоченост, а от друга това е възможността за развитие. Когато завършим университет в чужбина, много често работодателите там се интересуват дали хората, които завършат в момента тази специалност, биха могли да започнат работа директно за тях. Това в нашите университети, за жалост, все още го няма като практика или ако го има и на съвсем частично ниво, което от една страна много български студенти просто решават така да завършат, за да имат някаква диплома в джоба си, но не мислят за това какво биха правили след това. Може би това трябва да бъде една от водещите причини човек да се води преди да избере какво да учи, защото все пак тази специалност, която ще придоби, не трябва да бъде само една специалност, а трябва да бъде нещо, с което ще се занимава с удоволствие. Ето защо и аз направих своя избор още преди доста време и се надявам все повече млади хора да направят избора, който
е за тях, защото образованието е не само нещо, което е задължително за всеки един млад човек, то е една инвестиция за нашето по-добро бъдеще и бъдещето на Европа. Благодаря ти много за така хубавата реч, Симона, от Детския парламент. Сега да дадем думата на ученика от Националната хуманитарна гимназия Свети Свети Кирил и Методий в Благоевград, за да формира своите идеи, своите предложения в контекста на темата днес, именно възможности за младите хора в сферата на образованието. Здравейте, казвам се Виктор Лодашки, ученик съм от НЕХИЕ, 12 клас, и сега ще ви представя идеите ни, които мислим, че ще подобрят към условията на Европейския съюз. Като първа идея имаме да се поставят 30% от училищата и 20% от учениците в средния курс да участват в мобилността по програма Еразъм Плюс. Това не е една от идеите, като аз лично я виждам да се направи програма или някой, или да се създаде като бранш на тази, където да могат да участват и ученици от средния курс в такива обмени, а не само студенти в университети. Това лично според мен би помогнало много за развитието, като цяло на мирогледа на учениците, да се докосва до нова култура, да се запознаят с нови хора и като цяло да се разширят като личности. Втората ни идея е основните институции да създадат свои програми за ученици и студенти, подобни на европейската Твоята Европа, Твоето мнение, на Икономически и социален съвет. И като трети имаме е като проект за мобилност на ученици да могат да идват постоянно при наличие на партньорство на училищата от поне три страни, членки и кандидатки на Европейския съюз, като за това аз имам свое лично мнение и свое виждане според цялата ситуация, е да създаде такава програма, която да позволи обмена да е лесен между училища в България и извън България, примерно където са с еднакви специалности. Аз лично съм се насочил към софтуерното инженерство. Според мен това е бъдещето, към което трябва да се развиваме. Нали, всеки си има свое мнение. И като цяло аз на това съм се насочил и мисля, че това ще подпомогне много за развитието на децата, тъй като технологиите неизменно станаха част от нашия живот. И няма как да се измъкнем от тях или пък да не познаваме най-нормалните им функции. И според мен такива обмени, които примерно ще ни научат на такива базови знания и по-задълбочени, би трябвало да има и да създадат примерно за паралелки някои училища, където се специализират в софтуерно инженерство, да могат да се направят такива програми, които да могат да има обмен, примерно да се съберат хора и да създадат проект заедно, някоя програма или приложение, което да помогне примерно за развитието на образованието. Срещал съм много такива в чужбина и съм виждал и чувал, които се събират хора и създават проект, който помага. Дори и в България има такъв ученик, който създаде такъв софтуер за граматика на български език, който превежда и в момента се използва от МОН. Като цяло това са идеи, които мисля, че много ще помогнат за развитието на учениците и тяхното им кариерно като цяло. Подкрепям всички други идеи, които споменахме, но като цяло мисля, че тази първата и третата идея, която са за създаване на програма, подобна на Еразъм Плюс или пък примерно в нея да се позволи участието на хора от средния курс, студент от гимназията, ученици да участват, е много добра и обменните програми също. Много благодаря на всеки един от вас, който спомена своите идеи, които представи своите виждания. Ако имате още нещо като предложение или като нещо, което искате да допълните към дискусията, имате тази възможност. Ако не, даваме думата на Цветелина Пенкова и Андрей Новаков с заключителни така думи, може би един кратък коментар на всичко това, което чухме до момента от нашите гости тук, ученици от няколко училища, както разбира се и на Югозападния университет. Така, много идеи наистина и много предложения. Ще се опитам да коментирам върху някои от тях, които така най-силно впечатление ми направиха и накрая ще кажа всъщност като мнение и насоки какво считам, че би могло да бъде практически приложимо, така че за да постигнем поне някои от тези неща, които споменахме. Мисля, че господин Кокулев много правилно отбеляза, че голяма част от този разговор може би
би трябвало да бъде насочен до известна степен и с Министерство на образованието и науката в България, но все пак считам, че е полезен и за нас до някаква степен, защото голяма част от тези подпомагащи дейности, кариерно развитие, практическа насоченост, Европейския съюз и европейските институции имат влияние и възможности да подпомогнат. Сега, бяха много интересни да чуя предложенията на Борислав по отношение на така доста, аз даже би ги нарекла радикалните предложения за премахване на изпитвания, за премахване на 5 минутки, за премахване на домашна работа и така нататък. Това са интересни, може би, иновативни предложения, но аз бих била много внимателна, когато говорим за тези неща, по една проста причина. Вече една част си говорим за необходимостта от повече практичност за прилагане на нашите знания. Ами, изпитите и домашните са един начин, може би не единствения, може би не най-добрия, да покажем всъщност на практика какво сме научили и да можем да получим обратна връзка, но някаква степен за уменията, които сме придобили на този етап. Не казвам, че са единствения вариант, но това е най-традиционният, най-широко разпространение и не го пренебрегвайте, защото то е нужен. Това да се научите да работите от стрес и да демонстрирате своите знания и умения в стресова ситуация, каквато предполагам за вас и изпитите, е нещо, което е умение, което ще ви е нужно през целия ви професионален и личен живот и съм убедена, че тук с господин Новаков можем да го потвърдим, тъй като ние ежедневно попадаме или се налага да действаме с така доста стресови ситуации. Т.е. не го пренебрегвайте и не дейте да си мислите, че отделянето от тези традиционни методи е правилният път, защото те имат своето историческо наслагване и значение и аз смятам, че върху тях трябва да надграждаме, а не да ги заместваме. По отношение също ми беше интересно да чуя за кариерното развитие, че трябва да започва от 6-ти и 7-ми клас и от много ранна възраст. Аз се възхищавам на вашия оптимизъм, като човек, който е сменил няколко професии, включително съм правила промяна и в образованието, което бях преценила, че най-добро за мен в началото на своето академично развитие. Бях започнала да уча право, след това се преместих икономика и финанси. Това, което искам да ви кажа, чудесно е, че усещате себе си. Мисля, че Мартин казва в 10-ти клас, че вече знае какво иска да прави и това е прекрасно. Но пак казвам, светът е много динамичен. Има момент, в който вероятно ще се сплъскате и с други възможности и това да се откажеш от едно нещо, което си мислил, че наистина твоята мечта на професия да поемеш по друг път, не трябва да ви плаши. Бъдете подготвени, това ще се случва. Тоест аз не съм на мнение, че така тези разговори за кариерно развитие в такава ранна детска възраст и толкова необходими. Считам, че все пак нашата образователна система дава една доста сериозна и добра база на познания. Не бих използвала думата енциклопедични, по-скоро теоретични познания. Има голяма разлика между двете трактовки. И те биха могли да ви ориентират в каква посока, в коя наука вие се чувствате добре и се чувствате силни, но кариерното ориентиране от толкова ранна детска възраст не мисля, че е полезно. И също така не мисля, че е практично, поради простата причина, че професиите се променят толкова много. В момента, ако ме питате какви биха били най-нужните и най-престижните професии след 10 години, аз не мога да ви отговоря. Съмнявам се, че и някой от вас може. Просто заради сериозния технологичен подем, в който в момента се случва, заради зеления преход и сериозния акцент върху зелена и екологична икономика, това е процес и ние няма как да предвидим кои ще са тези професии. Опитваме се, повярвайте ми, дори с тези разговори с вас, тъй като вие сте много по-близко до голяма част от тези процеси, се опитваме да се ориентираме ние като регулатори, кои са професиите на бъдещето, но мисля, че Станислав също, господин Грозданов го спомена няколко пъти професии на бъдещето, не случайно използваме този термин, защото не ги знаем. Така че не разчитайте на това, че някой може да влезе в класната ви стая и да ви каже това са
10 страхотни професии, ще ви кажем какво се случва около тях, изберете си една. Това е, би го нарекла като лош пример. И един въпрос към вас, тъй като имаше много предложения, аз съм напълно съгласна, че трябва да се набляга повече по отношение на устройството, значението и ценностите в Европейския съюз, в образователната система. Когато аз бях ученичка, ние имахме така наречена част на класния. Вие имате ли го още това? Към учениците насочи. Аз мога да говоря. Накратко да или не? Ами накратко да, имаме го. По принцип, но за съжаление не се използва така, както аз смятам, че може да се използва. Защото при нас се използваше до голяма степен наистина така класни ръководител тогава можеше да предложи темите за дискусия, които да засегнем в тези часове. Знам, че те бяха веднъж седмично, което е далеч не е достатъчно, но имаше и варианти, в които самите ние можехме да даваме предложения, какво искаме да се обсъжда, дали искаме да поканим външни гости, както вече дадох пример, например, и от бизнес средите, от така или от професии и сектори, които ни интересуват. И това биваше възприемано доста добре. Т.е. тази практика, това е един инструмент, който както учителите, така и учениците все още имате наличен да използвате за такъв тип допълнителни връзки с реалния живот, както Симона го определи. Така че се възползвайте и задавайте въпроси в такива формати. Съм убедена, че и ние бихме могли да присъстваме, да помагаме за опознаване на начина, по който работи Европейския съюз и какво правим и защо го правим. Така че възползвайте се от тази възможност, просто слушайки ви, знам, че би трябвало да го имате като инструмент все още. Благодарим на госпожа Цветелина Пенкова. Финални думи господин Андрей Новаков, който също е участник в днешната дискусия. Знам, че ежедневието ви на представители на Европейския парламент е динамично и имате ограничен ресурс от време в момента и все пак наистина е заключителни думи, господин Новаков. Аз първо съм впечатлен от младите хора, които днес участваха и взеха думата в рамките на това събитие. От друга страна съм спокоен за това на къде върви държавата, защото на фона на всички приказки, как това е едно изгубено поколение, как е загубило връзка с реалността, напротив, трябва да слушаме повече младите. Така както сега аз усещам една дупка между поколенията, между нас и хората родени през 50-те, 60-те, съвсем нормално е тези родени през 2000-та в момента да ги усещаме малко дистанцирани и това не трябва да ни плаши въобще. Аз пък искам да поздравя Мартин за това, което каза той, защото е тази амбиция ни тегли напред. Такова нещо е това, което търси аз. Това дразновението още от ранните гимназиални години, в които търсиш отговорите, търсиш пътя си напред. Не се задоволяваш това, което имаш. И аз мисля, че това е много положително. И напълно нормално е да поглеждаш критично на системата тогава, когато мислиш, че можеш да допринесеш. Сега, тук идва и следващото ниво, да си готов да чуеш и мнението на другите и понякога да признаеш, че може би това, което ти предлагаш, може да се подобри още, за да може да се приложи на практика. Вие, всички, които участвате тук, от това, което чух, сте една представителна извадка, може би част от най-добрите български студенти, ученици, които в време, в което другите сигурно са в голямо междучасие или правят нещо много по-приятно, вие сте избрали да направите тази жертва в кавички, да потърсите познанието и отговори тук. Искам да ви кажа, че вашето бъдещо аз след 5 години ще ви благодари за изборите, които сте направили. Защото е много илюзорно в това да търсиш по-лесното, да се оплачеш от системата, да се оплачеш, че няма пари, че нищо не може да се случи тук. Ролята на жертва е много лека, много сладка, но не води до нищо хубаво. Това, че вие в момента сте избрали да направите това, всъщност предопределя това, че след време, благодарение на такива крачки, каквито сте предприели сега, ще сте много успешни и доволни от живота, който имате. В допълнение само мога да кажа, всички европейски програми са преведени на български. Влезте, проверете коя е вашата. Имаме 170 милиарда европейски бюджет за година. Възползвайте се от тези пари. Те са ваши.
Никой не ви превъзхожда, те не принадлежат на някой друг, само защото се е родил в Амстердам. Така че действайте! Благодарим много на Цветелина Пенкова и на Андрей Новаков, които приеха поканата ни да участват в днешната дискусия в проекта Нашата Европа. Благодаря ви още веднъж. Уважаеми гости, благодаря и на вас, че дойдохте, че споделихте вашите идеи. Всичко това, което казахте днес тук, ще намери място в многоезичната платформа на конференцията за бъдещето на Европа, така че ще можете да си видите идеите, както се казва, и тези идеи със сигурност ще достигнат там, където трябва, именно в европейските институции, от които зависи бъдещето на Европа. Това бе дискусията в рамките на проекта Нашата Европа, посветена на възможностите, които Европейския съюз дава на младите хора в сферата на образованието. Благодаря ви!